Как приемате празниците, Бъдни вечер и Коледа? Как ги чувствате? Какво са те за вас и вашето семейство? Празниците са нещо свято. Почитаме ги, тачиме ги, искаме да ги предадем и на младите след нас, което сме чули и запомнили от баби, от дядовци, от комши, от приятели. Защото фолклората и се запазва с предание от едно на друго поколение. Това са много топли, много семейни празници. Ние ги очакваме с нетърпение. Това са дни и вечери, в които се събира цялото семейство, в които можем да споделим всичко, което ни вълнува, да покажем колко сме загрижени един друг, колко се обичаме и вярата в Исус Христос и раждането на нашия Бог обединява и дава една топлота. Така събрани около огнището, ние се чувстваме като едно голямо семейство. За нас това са много светли празници, много важни празници и за тях приготовленията са големи. Почваме отдалеко, че да не и по-леко. Откак се помня, в нашето семейство винаги този празник се чества много тържествено. Още си върви обичая, както си бил от нашите баби и дядовци. Влязваме вече в съвремието, но ние сме християни и трябва да запазим празниците така, както са били, за да може нашите деца да ги приемат от нас такива, каквито ние им ги предадем. Колко близо са до първообраза обичаите, които днес нашите зрители ще видят? Максимално близко сме се старали да присъздадем всеки един образ, всяко едно движение, наричани, той, което ние сме чули и запомнили от нашите по-възрастни близки и приятели. По-голяма част от нещата, които ще видят нашите зрители днес, като обреди, обичаи и наричания, ние правим към днешна дата в Козаревец. Коледуването е възобновено от 12 години и те коледуват по автентични песни, които намираме в архива на читалището, запазени от читалищните служители до сега. Нашите информатори са основно летописните бележки на старите учители Янко Хаджилиев, Иван Банков и свещеник Йордан Йовков от преди близо 100 години, разказани в летописните страници на нашата църква Света Параскева, както и възрастни жители на село Козаревец. Стояне, бре! Добро утро, Петко! Добро утро, Стояне! Добро утро! Ушета ли? Ушетах. Кой те води къде нас? Абе, то и аз ушетах да ти кажа ли. Пуснах овцете да ги напоя на пекчандери и рекох да мина покрай вас да те питам нещо. Питай, нали знаеш, с питари до Цареград се стига. Тъй, право е. Абе, ваш Иван миналата година беше станеник, водеше коледарите. Беше. И знаеш, и чувам го, тая година пак щяла да коледува. Мисли до вечера да събере ергените, да се поприказват. Анджет, за той съм дошъл. Абе, много знаеш, и аз момче имам. Найденчо. А за колко години стана? Абе, направи 17 поичумяна жетва. Пей, време му и да се заергенува вече. Време, ама, да знаеш, ергенуване, ама, ако не е коледувал, не става заергенуване още. Та, рекох си, да се съберат до вечера момчетата у дома, както си му или да. Нашия да се присрами, да научи песните, нареченията, пък и момчетата да си поприказват, да опитат новото вино, както и ние едно време го правихме. Била. Ама, ти нали и ти беше станеник на времето? Има какво да им кажеш, има какво да ги научиш. Ще им каже той и някой от тънките работи. Ще им каже на момчетата. Абе, хайди, ти сега си остани със здрави вкъщи и по икиндия ще ги чакаме момчетата у дома. Ще кажа на наш Ивана, до вечера да дойдат у вас. Хайди, със здрави. Със здрави, Петко. Хайди. Днес нашият екип е тук в Козаревец, за да заснемем филм за Бъдни вечер и Коледа. Нека да уточним за нашите зрители, къде се намира Козаревец, колко е голямо.
Козаревец е разположен в долината на река Янтра, на 18 км от нашата стара столица Велико Търново и на 9 км от нашия общински център, град Лясковец. Това е едно село, което е изключително близо до тъй нареченото Триградие, Велико Търново, Горна Оряховица и Лясковец. Населението му е източно православно на 100%. В него живеят около 1000 човека, постоянно населяващи територията. Възникването на село Козаревец е сравнително късно през 18 век. Една от легендите за създаването гласи, че негов основател е заселил се в местността Пастир, който бягал от Геранския бей. Предполага се, че от пастира козар, при когото става заселването, или от многобройните кози, отглеждани в селото, то било наречено Козарево, а по-късно Козаревец. В миналото нашето село се е прочуло и със своя крайпътен хан, за който споменава и професор Иречек в книгата си «Пътуване из България». Не са известни до сега писмени паметници, от които да се разбере кога и как е възникнало село Козаревец на сегашното си място. Останали са обаче предания за неговото заселване, според които то се е местило 4 пъти в местностите Големия кладенец, Селището, Попенец и Разлево. Пазят ли се традициите в Козаревец, освен Бъдни вечер и Коледа, които днес показваме на зрителите? Разбира се, читалищният календар е изключително богат, като голяма част от традиционните празници и инициативи се правят съвместно с културен клуб на пенсионера Здравец и кметство Козаревец. Като започнем още от зимните празници с Бъдни вечер и Коледа, продължаваме с Бабин ден, с Тодоров ден и традиционните конски кошии, с Трифон за Рязан, зарязването на лозата и тъй наречения конкурс за най-добро домашно вино, което правим вече 12 години. Ергенската Вартоломеева сватба е един от тези традиционни празници, тъй наречения Тулум. Това са езически празници, останали в нашата територия от времето преди Христа, традиции, които се пазят, и тази ергенска сватба цели да предизвика смях или да осмеем ергените, за да може те в началото на пролета да встъпят в брак. Продължаваме с пролетните празници, Лазаров ден, Цветница и тъй наречената Ден на кокошата чорба. Това е емблематичен за Козаревец празник, който следващата година предстои неговото 10-то юбилейно издание. Той се очерта като фолклорен и кулинарен, тъй като паралелно с кулинарните инициативи върви и фолклорен маратон. Добър вечер, маме! Добър вечер, дъщи! Де са мая до сега? Чак на Попенец ли ходи за вода? О, входих чак на баби на Ганин Геран, че имаше много другарки, че се позаприказвах. А бати ти ди, и той ли по гераните хупна? А, той отиде до селската чешма пред общината. Ще я видя с тази работа. Ей го и баща ти го няма, трябва рано да вечеряме, да лягаме, че утре рано ще ставаме, Бъдни вечери, много работа ни чака. Добре, мале, добре. Добър вечер! Добър вечер! Ушетахте ли? Ушетахме. Найден къде? Няма го и той хукнал по гераните, му ми да гледа. Аз идни сега да ти кажа нещо, че да ти прималей. И Найден си иди. Влизай, тати. Добър вечер. Добър вечер, синко. Ей го виж, Найдена, порасти, какъв мъж стана, време му да се задуми вече. Пак, но знаеш, момче, което не е коледувало, не може да се ожени. Пак аз съм решил, ако е рекал Господ, до година да го задумим. Била, тати, била. Не може, малък е, още рано мой. Не му и рано. И аз на неговите години се заергенувах и на другата година да взимах тебе, че да не те открадне някой. Затой тъс вечер у дома ще додат момчетата, коледарчетата, дето ще са, да се съберат, да си поприказват, нашия да се присрами, да се пристраши, да научи песните, да научи нареченията. Затой гласете се. Найдене, ти вари, наточи един бакър вино от голямото бури. Че скоро ще додат.
Ей, на, кучетата се разлаева. Идат момчетата. Народно читалище Земеделец е основано точно преди 120 години. Вие не гостувате в нашата юбилейна година. То е създадено от 53 българи, земеделци, които събрани в стаята на старото училище решават да учредят читалище. По името на своето занятие го именуват Земеделец. От тогава до днес то не спира да бъде духовно наше малко средище на нашата малка общност. Читалище Земеделец е юридическо лице с нестопанска цел от 1997 година. Негов ръководен орган, както запознати знаят, е неговото общо събрание читалищно свидетелство, което към днешна дата се председателства от господин Тодор Тодоров. Ежегодно се стремим да работим по различни проекти. От 10 години сме част от глобалното семейство на глобални библиотеки. Ежегодно печелим проекти за книги към Министерство на културата. Благодарение на община Лясковец в лицето на доктор Ивелина Гецова, преди 10 години и по инициатива на тогавашния председател Парашкев Парашкевов, читалището днес е една модерна, многофункционална и добре оборудвана сграда. Към него функционира театрална трупа, която носи името на Парашкев Парашкевов, един човек, който е инициатор на повечето възобновени традиционни празници в Козаревец. Бил е кмет на Козаревец и 15 години отдаден в работата на читалището като негов председател. Тази театрална трупа днес се включи активно в пресъздаването на Бъдни вечери Коледа. Това е трупата, която е родена още преди да се основе читалището, т.е. тя се ражда 2 години преди самата институция и поставя нейното начало. През сцената на Козаревското читалище са минали поколения от едни и същи семейства, които така предават любовта към театъра. Последните 12 години имаме удоволствието и честта наш режисьор да бъде актрисата от Великотърновския театър Стефка Петрова. Съвместно с Културен клуб на пенсионера поддържаме група за народни песни Авлига, чийто ръководител е Аспарух Костов, които ежегодно печелят награди, медали и призови лауреатство от различни национални и международни фестивали. Ха, добре сте дошли, момчета! Добър вечер, бат Петко! Добър вечер, заповядайте! Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер, чучу Петко! Добър вечер, чучу Петко! Добър вечер, Петко! Добър вечер, дошел! Добър вечер! Ха, заповядайте! Заповядайте! Как си, Шпетко? Добре, добре съм. Тана си. Сполайте, бат Петко, че тази вечер не събрал вас. Работа ви чака, момчетата, с вечер. Значи, първо трябва да си изберете сталиник. Ха? Добър вечер. Добър вечер, Валерия. Аз си ти прав. Трябва да си изберете сталиник. Трябва да наредите къщите. Коя подир, коя къде ще минете. Защото всяка къща трябва да изгоните злите сили и да възвестите благата вест за раждането на нашия Бог. И после трябва да се разберете дареното на вас. Какво ще го правите? Ще го дарите ли някъде? Как ще, що ще, той си го решавате помежду си. А аз сега да ви оставя, а? И да не забравя, да научите и наш найдена. На песните, на нареченията. Ще научим, бат Петко, ще научим. Да ме оставям аз да отида да обиколя. Хайде, бат Петко, лека вечер. Подготовката на коледарите започва ден или два преди Бъдни вечер. Обикновено се случва между Игнаш ден и Бъдни вечер. За да коледува едно момче, то обикновено трябва да е навършило вече 17 години. За да влезе в коледарската група, за да стане всъщност мъж, за да може на следващата година вече да се ергенува и да встъпи в брак. А до каква възраст може да бъде коледар? Ограничения няма, стига да е ерген. Обязателно трябва да е ерген, за да коледува. Как се избира станеник? Станеника се избира на обща сбирка на момчетата, които ще коледуват, които са бъдещите коледари. Нали? Станеника е водача на групата. Той трябва да знае от до целия ритуал, целия обряд. Трябва да знае всички песни, трябва да знае всички наричания, да познава много добре селото, хората, къщите, нали? Къде трябва да отидат, къде мома има, къде ерген,
защото песните са различни за, за мома, за ерген и нареченията също така. Да, да познава даже и добитъка на хората, като влиза, нали, да знае, че този човек е пчелар или е овчар и първо да запеят, да нарекат, нали, на тези животни, които има човека. Момци, преди да започнем да пеем и да си припомняме нареченията, аз предлагам да изберем кой ще е станеник. Да се направим маршрута, да знаем от коя къща започваме, къде ще приключим. Да се знае в коя къща ще се меси геврекът, да може домакините да го занесат, но тези да го освети. Момчета, Иване, ти си с най-голям опит тук сред нас. Миналата година ти не води, ти беше станеник. Хората останаха доволни, къща не изтървахме. Сега аз предлагам момчета, пак той да е станеник. Какво ще кажете? Той да е. Благодаря ви, дружина. Благодаря ви. Ами тогава трябва да почнем да запяваме песните, че да може до ден стигнем до байковата къща наш Нария се е научил. Трябва да знаем и също къде ще оставим даровите. Част от събраното да го дарим предлагам на църквата. Да се купи една голяма свещ. Да се запали на алтарът. За здраве на цялото село. Също така трябва да оставим и пари за музиката. За Тулума, ергенската сватба. Да, вярно. Хайде сега, дружина. Първата песен. Дай ноло, я станете, брай ноло, отворете. Дай ноло, я станете, брай ноло, отворете. Дай ноло, че ви идат, брай ноло, доле вари. Дай ноло, че ви идат, брай ноло, добри момци. Дай ноло, добри момци, брай ноло, песно пойци. Дай ноло, я станете, брай ноло, отворете. Дай ноло, че ви идат, брай ноло, доле дари. Дай ноло, че ви идат, брай ноло, коле дари. Браво, момчета! О, Арно вино! Браво, момчета! Добре се справихме с първата песен. Моя дядо ми каза за коледарската трупа, че обикаля целото. Аз лично съм ги виждал, когато се идвали вкъщи. Много ми допадна традицията и просто реших, че аз искам да правя това и за напред. Трудно ли беше да научиш песните, благословите, още повече и да си станеник на коледарската дружина? Ами в началото, първата ми година, не беше особено лесно, но имахме доста репетиции и вече с времето, колкото повече къщи минават и толкова повече пъти си изпял песента, казвал си наречението, ставаш по-уверен и оттам нататък вече става с лекота. Традициите трябва да се спазват. Основно е вярата в Бог, нали, според мен. Трябва да предаваме традицията, трябва да пазим нашата история. Нашето село е християнско село. Ние нямаме други вероисповедания в нашето село и затова искаме този обичай да се запази, искаме да си остане във времето. Големи ли са били семействата в Козаревец в миналото? Да, както в всяко едно село и град на времето, семействата са били многолюдни, с по много деца. Обикновено по децата се съди и за имота на стопанина, колкото повече деца има, повече ниви, за да може да ги изхранва. И не е случайно тук и стана въпрос, нали, нашия герой, че иска да ожени, нали, момчето си, защото той ще влезе у казармата, ама от тъс къща трябва да остане да има работна ръка. Демек снахата ще остане да помага, докато го няма, докато отбива войник лъка. Кога започва подготовката за бъдни вечер и кой член от семейството поема ръководната роля? По принцип ръководната роля се поема от най-възрастния член на семейството. Ами тя започва рано сутринта, за да може до вечерта да сме готови. Днес е голям празник. До вечера, бъдни вечер. Трябва да стават къщните.
И аз съм на сен. Добро утро, мали. Пак си ме преварила. Очи затварят ли се, Булка? Нали знаеш днеска колко работа имаме? Мале, отрано сме станали. Стояни още в обора, аз хвърлих на пилците и Иван съм събудила за пътя. Добро утро, мале. Добро утро. Айде сега при баба си. Петлите пропяха. Явиш навън какъв студе. Да кажеш на Стоян да се обличете белия кожух, когато отиват за бъдника. Аз съм им нагласила ямурлуците. Като тръгнат, Петя ще ги даде. Добро утро. Ние сме готови вече за път. Иване, айде да тръгваме, че до Бейската хория много път не чак. Там стават най-хубавите мешета. Айде, мама, донеси ямурлуците. Я да помогна и аз, че по-бързо да стане. Голям студ навънка. Ето, да ни измръзнете. Мерси, мале. И да не забравите за коледарските дарове. И Иван, тая година е станеник, да не се изложим. И най-хубавия бъдник да донесете. И не се бой, всичко сме подготвили. Хайде, Иване, хайде да тръгваме, че път ни чака. Хайде. Хайде на добър път. Какви са задълженията на мъжете на самия бъдни вечер? Ами, едно от основните задължения е на деня сутрината да отидат до най-близката гора, там да си изберат, нали, в коя местност, да отсекат бъдника, да го докарат, нали, в къщата, да извършат, нали, самите ритуали, тогава с мъжа къде в къщата. Дървото трябва да бъде мешол. Трябва да бъде здраво, сега отсечено, да не е болно дървото и по възможност в тъж част, която се взема, нали, за бъдник, да има и клон, да има чеп в нея. Както и здрав чепа, тъй да бъде здраво и семейството, цялата къща. Добитъка да е здрав. Всички постни ястия за трапезата трябва да бъдат 7, 9 или 12, да са приготвени с любов, всички членове на семейството да вземат участие в този тъй наречен дори ритуал, мога да кажа, кулинарен. Подготовката на житото, на обредната постна питка, на постните сърми, на постните чушки, на боба. Мале, да вземем да приготвим и питата. Тази година Петя ще я приготви. Добре, Булка. Хайде, Петя, да сложим всичко. Момай, време е вече. Пък и Лазарова тази година. Да. Нека да се научи. Я да поиграем ни малко с вас тук. Хайде сега. Хайде сега, пресейко. И хубаво брашно смляхме тази година на Васил Вълковата воденица. Айде така. Три пъти го пресей, мамо, да стане хубава питата. И колак трябва да направим, и геврейци за коледарите. Айде пак наново. Къде са оревчетата? Имаш и не оревчета. Я ги дай, Пламенчо. Айде сега. Хайде. Браво. Хайде сега направи кладенче. Не, сложи малко сулчица вътре. А, така. Сте спрещата, браво. Хайде сега и топла водичка да налием. Хайде, започвай да бъркаш. Внимателно. Хубава трябва да стане питата. Точно така. Могат да станат на печелагащи.
Хайде на ново. Коледарския каравай той се замесва с съвсем постно тесто, съвсем обикновено, само сол, топла водичка и брашно. И той е във вид на питка с два края. Украсата му е от чемшир и червен конец задължително. Домашната пита също е от постно тесто, вода, брашно и солчица. Украса прави се една обикновена питка, кръгла. Слага се отгоре просфор за украса. Просфора това е символ на всяко семейство в миналото. Той са от нашите прабаби и техните баби. Това е символ на всяко едно семейство. Точно така. Хайде, Вита, ще стане. Сега да дам месал. Да загъним питката. Е, напите магажечки. Хайде, сложи я сега и да я сега. Сега така. А сложи я сега до камината. От отдолу. Не, не така. Дай да ти покажа. Ето е нагоре направо и го пак стана. Сега ето и трябва да го разтворите тук и вътре да вкарате двете кончета. Разтворите. Ето нас. Аз го разтворих. Махни твоите пръвчета. Какво е за вас хляба? О, това е нещо много свято, много ценно. Това е нещо велико хляба. Нещо, което не трябва да се разхищава така с лека ръка. Той е символ на дома, на плодородието, на труда на хората. Хляба е нещо свещено. Хляба е тялото на нашия Бог. Като се започне от присяването, замесването на самата пита, на самия хляб, там присъстват много наречения, много на места, много песни се пеят. Зависи, нали, за какъв повод ще бъде замесвано, но това е най-важният елемент от един обред в едно семейство. Хляба. И преди всичко хляба, защото никой не е по-голям от хляба. Хайде сега да видим. Ого, в таза ли? Хайде сега. Ники, я иди вземи от баба Стивка просфора. Хайде сега да го прехладим. Хайде сега ти да направим на питата. Хайде отдели сега за колака. Отдели и за питата. Хубаво месиш, добра домакиня ще станеш. Дай моето момиче. Хайде отворим питата. Просфор е на баба ти, от баба й. Стара традиция в нашата къща. За бъдни вечер, дай да го разпитам. Питата с него да бъде. Да. Ще го оплея тук. Хайде сега сложи. Натисни, натисни. Хубаво да се отпечата. Това е Божий знак. Хайде сега иди я пъхни в печта да се изпече.